Няма парче, дето завършил съм го артистичната ми визия изпълна 100%. Правите продукт и този продукт накрая трябва да се издаде, защото има потребители. Това става, хора, днес съм във Варна на първия порода си Sound Ninja Songwriting Camp, в който 5 продуцента от различни краища на страната сме се събрали в едно студио във Варна, за да измислим по едно авторско парче заедно, да творим заедно и да видим как може да направим 5 парчета за 4 дни. Вчера беше първия ден, всеки има по една първоначална идея, моята, разбира се, е нещо като R&B trap, която те първа трябва да измисля някакви вокали. Ако ви е интересно какво ще се случи през тия 4 дена, каква песен ще направя за 4 дена, останете до края на клипа, където ще може да я слушате. Ще ви срещна и с други интересни музиканти от Варна, така че клипа ще бъде много як. Останете до края, за да гледате. Responsibility сме гонят, но не могат да ме хванат. Боря си и работа. А знаеш какво смисъл, Марк? Защото тия нямат никакъв... той няма никакъв ориентир. Служи му един хай-хет. И спри една част от тия всичките леери, защото в момента има една стена от звук от акорди, дето свири през него. Според мен ще е малко по-лесно да имаш повече място, да си оцелиш вайба за записа и после ти да гладнеш към другите инструменти. Ако пуснах клик, и малко звучи грозно. Ако искаш, служи си, служи просто основния бит в началото. В смисъл, не знам ти да е такова, но мен лично електронния клик адски ми действа. Да, и мен мадразни супер. Спирам да свиря, дигам ръцете, махам се от тук, няма да работя с вас. Да. Може да почнеш буквално с китарката, само с бас китарката отгоре, да имаш вокалване. Това ще замести пианото и другите. Става, свърши втория ден на Sound Ninja Camp-а. Доста съм изморен. Цял ден записвахме и правихме някакви неща. Беше супер интересно. Почти не съм ял, защото ми беше много интересен. Днеска, както сигурно сте видяли в предишните кадри, снимахме с Мирян от групата Мири. Много голям пичага, много свестен тип. Прави много яки неща. Ако искате, чуйте го. Има доста неща в YouTube. Много готин ден, право супер ползотворен. Какво става, хора, трети ден от Sound Ninja Camp-а. Забравих си микрофона в стаята, така че може аудиото да е малко шит. Извинявам се за което. Днес ще миксираме. Моят трак е готов. Експортнал съм го на аудио-отделни аудиописти системове, които ще дам сега на лекторите в студиото. Те ще почне да го миксират. Днес ще миксираме, ще запишеме вокали на парчето. Почти съм измислил първия куплет и припева. Надявам се днес да го довърша цялото от гледна точка на вокали. Да го миксираме и утре да го мастерираме и да е готово. Не съм сигурен дали ще се получи, но ще се опитаме. Така съм свикнал просто и имам мои причини да смятам, че така е по-добре. Въпреки че най-вероятно не е. В смисъл, имам някаква логика в главата си, че ако имаш повече стерео, като набираш към мастера, вкараш повече импут в мастера, защото повече стерео означава повече децибели в страни, нали? Когато са ти моно под тези херци, си предполагам, че вкарам по-малко в мастера. Това е моя теория. Не съм пошел трева, която я правих, така че най-вероятно е правилна. Гледайте, защото ще ги гледат тия хора след 2-3 години в топ класациите. Чаква.
Тук са тръгнали. Тук ще на сендовете имаш неща, нали? Добре. Може ги стрим. На деле имаш ли? Не. Не. Махай ги тя. А това е... Сендовете. Да, няма нужда на мен, да. Не, не. Имаш хетове, имаш блингове. Са. Бел хай, бел бел, бел гитарки. Тези 4. Какво не съм? Не, нямам време, нали там ще дрехте. А как свърши третия ден на Sound Ninja Camp-а? Да. Доволен ли сте? Трагично. Меко. Меко. Ей. Завърши миксирано. Миксирахме всичко, готови сме за мастеринг утре. Готови за мастеринг. Тиме да пием бира. Аре. Бяхме в Sound Ninja до сега и албума, който правим е Чук. Сингълът на Роди е Чук. Супер яко трап парче, брат, направо. Мажи, шпакова, стените, брат. Остана да го боядисаме малко и става Чук, брат. И сега ще правим мастър утре. И е невероятно, брат, чувствам се е много яко. Така сме с Марто, който също направи... Какво правихме сега? Бруно Марс. Бруно Марс, тази... Ти какво мислиш за техно парчето, което направи? Аз ли, брат, аз ли парче една седмица съм го правил, звучи добре, ще чуем утре явката, ако ще каже като го чуи. Аз мисля, че стана много добре. Да. Техно, прави се лесно, звучи яко. Какво те мотивира да правиш музика? И всичко в деня, просто. Нищо, нямам нужда от мотивация, защото ставам сутринта, слизам се в студиото и просто примерно един час пия кафе в студиото, разхождам се тук на центъра и сядам, отварям се и бълтана и почвам да правя нещо. Нямам нужда от някаква мотивация, просто сядам и правя. Значи за тебе музиката е наркотик, може ли да се каже? Ами не е must have, но просто също кажа ти, като не правя музика една седмица, аз съм такъв брат с такова мега тъпнено. Same here, да. Same here. Според мен е важно, братле, всеки ден да се сяда. В смисъл, когато имаш свободно време, трябва да сядаш и да правиш музика, брат. Съгласен съм. Защото, примерно, днеска ще седна, от днескашния сешън ще науча, брат, това, от утрешния ще науча второ. Всеки ден може да ти е полезен, брат. Много правилно. Много съм съгласен. Явката ми се обади един... Завършихме третия ден с тази супер яка гледка. Варна, а? То се вижда от този апарат, бе. Абе, да. Нищо, то е важно настроението да се усети през камерата. На здраве. На здраве. Че я взема бирата за на здраве. Ай, на здраве за продуктивния кемп. Здравей! Здравейте, пичове! Тук сме на Sound Ninja Camp-а, вече е последния ден. Почти си миксирахме парчетата, остава само мастеринг. И остава да запишем вокали на моето и на неговото. И на моето. И на неговото, т.е. има доста работа. Да. Да, събрали сме се тук с всички курсисти, плюс един, който е зад камерата. Ела бе, ела, кажи се. Срама е, бе. Аре бе! Знаеш, ма аз съм срамежливо момче. Сега ние тук до мене. Може вече да сте видяли няколко кадъра с него на улицата във Варна. Да. Идеята от този нещо импровизиран подкаст видео е да задам някои въпроси на тия момчета. Относно това колко време се занимават с музика, какво им мотивира да правят музика и музиката за тях наркотик ли е както при мен. Да, може би първо, Марто, ти представи се, кой си, с какво се занимаваш, от кога се занимаваш с музика. Здравейте на всички, аз съм Марто. Занимавам се с музика от 3 години вече. Посещавам курса на Sound Ninja от около 2 години. Правя абсолютно всякаква музика, нямам все още някаква насоченост. Като в момента правим фънк парче. Да. Така да може да го определим. Фънк нещото Bruno Mars type beat. Да, което имаше предложение да стане на мим. Което малко не се получи май за сега. Да, което малко за момента се обмисля все още. Хаштаг Вирго.
Не, не, по-различно, не. YouTube алгоритъма слуша. Да, това заради ти. А мислиш ли, че можеш да живееш без музика, примерно без да правиш музика един месец? Много малко, вероятно. Това е наистина като някакъв наркотик. Да. Като известно време просто като нямаш доп или те удря абстиненцията. И такова ставаш и се тресеш сутринта и само търсиш Ейблтона. Да. Тоест, да, музиката е наркотик и за тебе, както те не е. Окей. Найс. Аз този отговор, отговор на този въпрос да го отговоря сега и аз, че и за мен е така, така че... Да. А ти от кога се занимаваш с музика? Ами аз формално, реално погледнато, стават 10 години, може би. 10, да, защото всъщност бекграунда ми е на китарист главно. А т.е. започнах преди... Да, 10-ти години с класическа китара, после прехвърлих на електрическа, от тогава страшно много време с електрическа, в рок и метал, нали, сферата, жанра, средата и така нататък. И малко по малко почвах да откривам всякаква най-различна друга музика. Да, почнаха да ме интересуват много други различни звучения. Да. И съответно възникна въпроса как аз да ги правя и защо аз не мога да ги правя. И тогава, нали, се включих и към Sound Ninja, защото видях, че това е доста подходяща платформа, която ще ми даде знанията и контактите и всичко за това нещо, така че... Тоест тръгна с китарата и вече разбра, че другите стилове са интересни. Да, ами аз като че ли винаги съм го знаел, просто никога не съм искал да ги правя толкова, колкото отпреди, може би една година, година и половина, когато вече почнах да се хвърлям и аз така във всички посоки. И просто в един момент като артист, както и Марто, просто след така си задава въпрос, добре, аз в какъв жанр искам да творя, аз този въпрос не съм го намерил още и буквално е за мен е във всички в момента, което не знам до колко е рецепта за успех, обаче. Да, и при тебе ли? Да, удоволствие. И при теб ли би казал, че музиката е наркотик? Ами да, аз честно казано съм живял така на големи периоди без да правя никаква музика. Скоро беше един такъв. Минавало е известно време от сорта на месеци, в които примерно не съм хващал китара или единственото, което съм правил е да отворя компютъра за малко Ableton, нали, да поразцъкам нещо, но не е нещо сериозно, да седна, да се отдам на него изцяло от началото до края. Обаче това винаги е много така... Трудничко е доста и не ми се иска да се случва толкова често, колкото се. Да. Обаче това пък ти дава и друга... Учите и на други неща, да слушаш повече музика, да си по-съсредоточен и да мислиш повече на това, на къде се насочваш. Така че понякога и с неправенето на музика идват някои хубави неща, но определено не са толкова, колкото ако го правиш постоянно. Да. А какво мислите за тия 4 дни, които прекарахме във Варна, Sound Ninja Camp, заслужава ли се? Бихте ли го препоръчали на някой друг, до година, ако го организират? Определено би го препоръчал. За 4 дни толкова много knowledge на едно място. Получаваш. Толкова много нови техники научаваш, не само за писане на песни, за микс. Днеска ще правим мастър. Да. Това са неща, които после всеки може да си ги имплементира в неговия работен процес. Да прецени кое работи с него, кое не работи за него и да си избере въпросните техники. За мен лично вчерашната сесия с миксинга ми беше може би най-полезна. И на мен е между другото. Да. И може би днеска с мастъра, ама все още предстои. Защото това са неща, които може би в началото на всички ни куцат, защото е по-така някакси техническа работа, не е толкова креативен процес. Аз си искат да знаеш някакви неща и да имаш някакво наистина такова базово знание. Как да накараш това нещо, което ти си направил с някаква креативна идея, да го направиш и да звучи добре технически. За да не се различава от това, което чуваш по радиото, гледаш по музикалната телевизия и да се стараш да правиш нещата по-професионално. Да. И по-скоро да знаеш, преди да го направиш да звучи по определен начин, да знаеш как искаш да звучи, макар че се получават понякога, нали, щастливи съвпадения. Обаче аз не бих се съгласил до такава степен, че аз като че ли се чувствах и преди, понеже съм по-продуцентската ми работа обвързана с китарата беше миксинга повечето, защото при рок и метал музиката реално е малко по-различно, отколкото правенето на всичко, нали, електронна музика, in the box, синтезирано и така нататък.
защото там е просто записват се живите инструменти с максимално добрия сорс. Да. И миксинга е втората фаза, в смисъл готов си вече, аранжиментът е готов и свирен, записан. Почваш миксинг и аз се бях занимавал с това известно време и доста ми беше така, но за мен е по-големия eye-opener от този кем беше всъщност първия ден, понеже тогава беше самия запис и креативността и граденето на идеи, което на мен лично аз чувствам, че ми куца. И факта, че работихме така с толкова много хора с това му бяло и черно стилове. Да. Не е това черно, за което си мислите, което го наричате черно. Много хвен talking about. Да, говоря, че имаше огромен контраст и нещо, което въобще аз не подозирах, че, че може да звучи добре. Просто някой казва, я пробай това да запишем и става някаква тотално... тотално извратена идея, която всъщност се оказва най-доброто решение за парчето. Също и аз добавя какво ме изкефи мене, беше втория ден, пък когато записвахме с Мириан. Т.е. да записваш с професионален музикант в студио, ти дава супер много опит. Да видиш как се работи с самия музикант, какво му трябва да бъде сетъпнато, примерно, за да го запишеш. Самия conversation с него ми беше супер интересен, поне на мен. И това звучи малко като платена реклама за Sound Ninja. Искам да кажем, че това е супер доброволно, ние го правим просто, защото е интересно. И наистина препоръчваме, ако някой иска да се занимава с музика, това е единственото място в България, което можеш да се научиш супер бързо, почти за 6 месеца, но на някакви стандартни бейсик неща. Ако тренираш във вас. Да, ако, защото то си човек трябва наистина да се упражнява и да го иска. Да. И също да добавя и да си в супер, супер готина среда, която ти дава уникални възможности и контакти. Другото яко от кемпа е поне за мен, че срещнах хора, с които мога да си говоря на общ език, защото абсолютно трудно срещаш хора, които се занимават толкова стриктно с музика и продуциране, колкото самият ти. В България са много малко тия хора. И те са такива, които си се познават и са по-известни, може би. Те са затворено, да, и много сложно глядеше. Да. Добре, супер, мисля, че мога да завършим този импровизиран разговор с това. Благодаря ви, че присъствахте в моя канал в YouTube. Къде могат да ви намерят хората, които ме следват, всичките 10-15 човека? Те, ако се постараят, могат навсякъде да ни намерят. То зависи от тях, според мен. Но... Къде могат да ви слушат нещата, които имате? Нещата, които... За мен конкретно. Нещата, които съм имал, които не са много добре поддържани, са в YouTube канала ми, който е малко занемарен. Възнамерявам това да се промени, обещал съм си, с някакъв с по-различен материал. Обаче да, в YouTube Християн Бистришки и в Instagram главно ще бъде качвано, обаче не само музика, а всякакъв друг така крос-мидия, мултимедийно изкуство, така че има всякакви фотографии, визуали, писания, концептуални и така нататък, така че там даже ми е по-ценно, ако ударите един сапорт. А ти? Всичко SoundCloud. Yes. Как ти е SoundCloud? Imperial, YMPRL. А ти ще сложиш отдолу? Ще сложа отдолу в описанието SoundCloud на Марто. Има много яко парче с Сашо Роман. Yes. Новия хит. 2019-та. Да. Също така, на който му се гледат глупости, имам и Инстаграм, той също ще фигурира долу. Да. Всички 15 човека. Да. Както каза Роби. 15, който ти ги дава. Да. Моя също има много глупости, просто трябва да се постарайте да ги намерите там. Като влезеш през вратата, първото нещо, което виждаш е качествено. Обаче ако направиш още няколко стъпки и се погледаш, ще намерите и булшичита, така че... Качествено. Да. Експерт. Така че зависи от вас. Каквото искате, правете с тази информация. Добре. Еми, завършваме този разговор. Благодаря ви, че гледахте. До скоро. Не правете наркотици. Да не ги правят. А могат да ги взимат. Мисля, че имаш аутро. Хора, прибрах се в София и се сетих, че в началото на клипа ви казах, че ви пусна песента, която съм направил по време на кемпа. Обаче... успях да измисля само куплет и припев и вместо да ви пускам половината песен, с
с що-годе миксирани вокали. Предпочитам да ви я пусна цялата, когато е готова. Пък сега мога да ви пусна само откъс от бита, за да видите какво направихме през тези 4 дена. Надявам се да ви е харесало клипчето. До нови срещи. Абонирайте се, ако ви кефат нещата, които правя. И така, аре!